Днес присъстваме на една много добра инициатива във връзка с превенцията на пътно-транспортните произшествия, която инспектор Василева така е подела инициативата. Наблягаме на превантивните мероприятия сред подрастващи, сред малките деца, да ги запознаем с правилата за движение, да знаят как да се пазят и да внимават докато са ваканция. Инициативата за този бележник ще допринесе по-скоро и за контрол от страна на децата към възрастните, също да спазват правилата за движение. И доколкото знам, мисля, че това е първото такова мероприятие с изготвен такъв бележник в цялата страна. Надявам се другите дирекции да продължат тази инициатива. През 2011 година постъпих в Министерство на вътрешните работи като младши автоконтролер в Пътна полиция Варна. Там бях така бързо насочена по линия на превенцията и беседи пред ученици от детски градини, също и ученици от по-големи до 12 клас. Там ми много ми помогна и ме накара да се влюбя в тази дейност младши автоконтролер Емил Неков. Сега е момента да му благодаря, защото той ме накара да погледна нещата по друг начин. И така работата, която извършвах в училищата, ме наведе на мисълта, че трябва нещо да се направи с цел превенция, се създаде нещо, което да помогне на децата и родители да спазват правилата заедно. И така се стигна до идеята, съвместно с колеги тогава от областната дирекция, заедно започнахме да изработваме бележника, който така не му се даде никаква гласност, остана назад във времето като нещо, като идея по-скоро. И сега, преди година и нещо, идеята отново беше възобновена и благодарение на Велина Георгиева, която е доброволец, така с хоби графичен дизайн, ми помогна да осъществим идеята. Тя е тук. И заедно започнахме много упорит от дни наред, въпреки служебните ни ангажименти, нейни и мои също. Успявахме въпреки семействата си. И така, даже може би трябва да се извиня на семействата ни, защото така много беше трудно наистина осъществяването. В бележника са подбрани много такива актуални нарушения, които най-често се извършват на пътя от шофьорите. Едни от тях са преминаване с червен сигнал, светофарната уредба, неспоставяне на обезопасителен колан в автомобила. Много често при беседите децата споделят, че им позволява да сядат родителите на предната седалка, въпреки че няма това право. Обясняват, че много рядко родителите слагат коланите. И това всичко, нали, така ме провокира да мисля то в тази насока, как чрез децата да накараме родителите да спазват правилата и съответно да ги учат заедно. Докато бяхме тук, така получих обратна връзка от децата, които споделят, че много стриктно спазват указанията в бележника и се стараят родителите да спазват правилата. И така родителите малко така им е неприятно, че този път са тези, които са контролирани. И смятам, че обратната връзка е показател за добрия ефект на книжката с цел превенция по тези основни направления. Искам да благодаря тук на местните комисии от областта за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, без чиято помощ, чисто финансова, нямаше да може да бъде отпечатан този бележник. Отпечатани са над 2000 бройки, както казах, с финансовата подкрепа на местните комисии за борба с противообществените прояви от областта, като тези книжки са стигнали до всички деца от 1 до 4 клас в областта. Освен това, искам да подчертая, че в община Балчик е най-големия печат, който е може би над 1400 бройки са заявени от общината и отпечатани с тяхното финансиране. И интересът тук е най-голям. Затова и събитието днес се провежда именно в община Балчик и на територията на града. Както се случи, един ден наша позната ме свърза с Майя и тя сподели нейната идея. И аз съм много щастлива, че успях да я помогна. И много се радвам, че успях да направя нещо за децата. И е много важно още от малки да познават правилата и да ги следват. И мисля, че ако от малки пораснат отговорни, ще продължат и като големи да са такива.